журналисты, вы тоже заинтересованы проявить. И вот встреча с парламентарной группой. И так как я включил интерес, как точно с ней говорим на группе, совсем накратко, искам да ви кажа, че обсъждахме утре гласуването на оставката на правителството. Естествено, че като парламентарна група трябваше не само да проведеме и така наречения дебат между нас, всеки да си каже мнението, за да стигнем до едно единодушно решение. Между другото, нямаше никой друг с друго мнение, че ще гласуваме оставката на правителството. Това, което призовахме нашите народни представители, връщайки се в районите там, където са и в събота, и през следващите дни, да говорят в структурите, че ние сме партия, която винаги сме излъчвали позитивизъм и осъждаме всякакъв вид насилие, което беше показано в последните дни в София и в другите градове. Така че, когато на места ще има митинги, дали ще са в наша подкрепа или не, ние да призоваваме хората да не се подават на провокации. Тези провокации вие сами, всеки може, и вие журналистите, и гражданите, да си направят извод, от кой са провокирани тези ексцесии и това насилие. И точно за това е оставката на правителството. Аз мисля, че не може да допуснем утре името на партия ГЕРБ, на премиера Борисов, на управлението на ГЕРБ, да се свързва с насилие. Така че това беше, за това беше среща с парламентарната група. Пожелахме си успех. Аз мисля, че всички, той един на парламентарната група, както през тези 3 години и половина бяхме заедно и единни, така ще продължаваме за напред. Идват избори, това е нещо отново хубаво казвам, защото отново ще чуем гласа на хората, на избирателите. Господин Велчев, Беновска КБ, от кого идва насилието? Аз не знам, например. И втори въпрос. Къде е вината на парламентарната група за това, което се случва в момента в държавата и състоянието на управлението? Как подкрепите вие? Министър-председателя си Бойко Борисов, който ви направи народните представители за всички екстри. Моля, изучете доста да се включи. Благодаря. Не мога да разбира за какви екстри. Може би за това... Добре, ти да ми още. Виждам с какво нетърпение ДПС бързат да се върнат за вас заедно с ДСП. Може би те бързат, защото са имали някакви облаги в управлението на държавата. Аз няма да твърдя, че нашите народни представители нямат екстрите, за които вие намеквате, защото искам за тези, които не помнят или са забравили, че когато дойдохме в парламента, ние направихме съкращение и всяка година връщахме по 20% от бюджета на ново събрание, го връщахме обратно в държава. Съкратихме с 30% автомобилния парк, намалихме разходите. И сега да ми кажете за някакви екстри, не знам. Това е ваше виждане, ваше право, както и правото на хората, които протестират. Ние не сме влезли в парламента за екстри и за облаги. И това показва, ето, самата оставка и поведението на нашите народни представители показва само това, че никой от нас не е дошъл в народно събрание или във властта за лични облаги. Аз лично трябва да ви кажа, че за този проблем, освен задължение, друго не съм видял. Така че не се оплаквам, напротив, получих много опит, както и моите колеги, това и насъждахме, всеки един от нас направи необходимото и да може и той да добие този опит, който се надявам, че в следващия парламент ще ни бъде от полза. А сега и госпожа Фидосова. За пореден път показваме, че ние в ГЕРБ сме отговорни политици. Парламентарната група на ГЕРБ има изключително отговорно поведение, държавничество, като отношение както към държавата, така и на първо място към всички български граждани. Продължихме и сме днес тук на работа, за разлика от колеги, които изпълняваме
бягаха и се скриха и тръгнаха да обикалят страната, заявявайки вчера, че имат решение на ръководство на парламентарна група, за да подхлаждат някъде, може би, протести и не знам дали не участват по някакъв начин и в грозните сценки, които се случват с насилие от определени малки групички. Ние сме тук, продължихме да приемем закони днес, ще бъдем тук и утре, ще бъдем тук и в други ден, до тогава, до когато президента, спазвайки Конституцията, не предприеме съответните действия. Приели сме множество важни закони, получили сме множество високи оценки, както в страната, така и в Европейския съюз. Разбира се, не сме направили всичко, което може би можехме да направим, но за това идват избори, там ще обясняваме на всички български граждани, кое не сме успели да направим, кога можем да го направим и как точно ще го реализираме и ще го направим.